тази страна. Нека да се молим. Името на Исус Христос е моят Божествен. Освободи тази Бог. Точно сега. Всяка една колона, която има върха, главата на напусне. Името на Исус Христос точно сега развява. Да се насърчиш всичко в Него. Знам, че ти, Господи, си този Бог, който гледаш на сърцата им. И нека всяка една колона, ти си дал тази си отбаза колона на ръце и да възкръсява и възкърява. В който е крещяхо име. И сега те моля тази колона да напусне. И е навасане Божия, в името на Христос. Точно сега, точно сега. Бъди освободен, бъди освободен. Господи, благодаря ти. Алелуя. Знам, че Бог има през тази седмица нещо ново за вас. Бог обича деца. Бъдете от Господа. Бог ще ви благослави, обича